ония ден и ония век, когато прадедо ми бавно повдигна своя бяло стен, когато бавно заскрибуца при збуците от ред на ред с дечица пълната каруца, печална песен в дълъг път. Простил бих неговото име, ако бях днес уверен аз, че инак щеше да ме има, да моя да говоря с вас. Напуснал свитните Балкани, ние да търси лег живот, ам българин да си остане и да си опази своя род. Винаги да си българин и да не забравяш, че си твърдичанин. Това е посланието на Петър Парликов, един родолюбив и достоен потомък на българи, преселници от тежкото турско робство преди 184 години. Той го отправя към своите деца, към съвременниците си и най-вече към бъдете поколение. Защото знае, че човек е силен и можещ, когато помни своя род и знае езика на своите праотци, всмукан още с майчиното мляко. За него, за Петър Парликов и огромната му народополезна дейност искаме да разкажем в този кратък филм. През 1828-29 година се води четвъртата поред война между Русия и Турция. Под командването на генерал Дибич Забалкански, руските войски побеждават турските и ги прогонват чак зад Одрин, като освобождават българския народ от многовековното робство. Но тогавашните велики европейски държави, за да постигнат своите политически интереси, принудили Русия да подпише мирен договор и да се оттегли от тогавашните предели на Турция. Съгласно този мирен договор, подписан на 2 септември 1829 година, българският народ останал пак под омразното турско робство. В член 13 от него султанът давал известни права на християните и амнистия на ония българи, които взели участие във войната, като помагали на руските войски. Според тази амнистия, в срок от 18 месеца, те трябвало да последват руските войски и да напуснат българската земя. Будното българско население от Одринско, Сливенско, Ямболско, Новозагорско, където са се водели главно военните сражения, от страх да не бъдат подложени на нови изтезания, безчинства и убийства, напуснало родния край и бащин дом. Прежалили всичко мило и скъпо, с болка на сърцето и с сълзи в очите тръгнали на дълги, безкрайни кервани заедно с изтеглящите се руски войски. Един керван тръгнал от Козарево, воден от свещеник Паскал Драгнев. Друг керван обединил бежанци от Твърдица, Конаре, Кортен, Хаинити, днес Гурково, с водач Стойко Каменков и Генчо Кърков. Двата кервана се състояли от около 400 волски и биволски коли. Трети керван, около 200 коли, предвождан от хайдушкия войвода Каратанас, оттеглял от Жеревна, но голяма част от този керван останали Добруджа. Спазвайки определения от Одринския договор срок, според историята на доктор Иван Селимински, водача на общото преселение от Сливенско, до 13 април 1830 година са заминали 4300 семейства с 27 000 души. След тяхното заминаване, останалото население е било нападнато от чумна епидемия. Уплашени от този чумен мор, още 16 565 семейства потеглили за Московия и Русия. По този начин, общия брой на бежанците станал повече от 300 000 души. Вие се намирате в село Твърдица, най-голямото, най-красивото и най-българското село в Република Молдова. 1829 година от България, българска Твърдица, тръгват 3 кервана към Русийската империя. В септември месец стигат Бесарабия, минават карантина Сатунова, призимуването в Чадър Лунга. Пролетта на 1830 година им отрязват тази земя, дето се намира сега Твърдица и всичкото землище на Твърдица. След 2 години пристигнали още 16 семейства, водени от Йово Кара, и в новото селище пуснали корени вече 153 семейства от Твърдица. През 1832 година, по предложение на генерал Инзов, попечител на преселниците, бил издаден имперския указ, с който се разрешавало на българските преселници да именуват новите си заселища с имената на останалите родни селища в поробена България.
Така и тук, в Молдова, се създали Твърдица, Кортен, Кайреклия, Кирсово и прочие. Но някои от преселниците не издържали на климата и тежките условия на живот още от самото начало и затова 900 семейства с около 4800 души, начело с поп Паскал, се върнали обратно и заселили около 18 села в Добруджа. На това изстрадало и трудолюбиво българско население турските феодали аги раздали земя и ги освободили за 2 години от задължителни данъци и доставки на храни. По този начин го задържали в богатата добруджанска земя и не се завърнали в родните си места в Тракия. Всяко българско бежанско семейство носило икона на светец, на който е бил кръстен бащата или майката на семейството. По този начин започнали да се отбелязват и календарните празници на православните преселници. Това останало от стари хора, ти са го хранили и ние го храним, като же има някой да вярва подър нас, да го хранят, а пък като няма да вам ги заставя. Твърдица е един оазис на българщината в Бесарабия. Твърдичани и до ден днешен те спазват от най-малкото дете до най-възрастният човек, стриктно спазват тези свои традиции. Като си млада и много знаеш. Че какво да правим бабата? Баба ме е учила, моята баба те каза. Яйца не се дава, че бъде град. Пък аз съм зърка и не знае. Че то пък той се получава някой път. Този хляб сте го изпекли за пеперудата. Вземете го, нека да е ситна и здрава година. Айде да си здрави и ви. Като се изберем от всичките, ще се направим сията и всичкото. И ще дойдете и ви. Ще дойдем. Вярваме от маленки кунтани на стената, ние ни го сваляме до сега, си вярваме в Бога. Като и всяко един. От тук, колкото сме тук, не всички вярват в Бога и в черквата ходим. Тук се намира църквата, която е може би единствената останала по Сталиново време от разрушените български и въобще християнски църкви. Тук цялото население се е вдигнало и е защитило събарянето на църквата. Той е корен, той никога няма да увякне. Книги казват, че ние сме якобы не българи, а Българи якобы. Пък ние сме българи, чисто българи. Тук сме родени, тук нашите предки, всичките. България теглимо да иде и чувам и радостно ми за България. Душата ни е с българите, Да бъдем си един език. Първото време страхме и по-руски манинко да приказваме. А пък сега стараем се даже внуките да знаят български. Нищо не ти знаят руски язик, но да знаят и български. Ние не са от такова да се стесняваме, че ние сме българи. Боже упаси. Но ти казват ти си българка, а ти живееш в Молдовата и трябва да знаеш молдавски язик. Трябва да знаеш. Отношението към български танци, всичко се води на български язик. Имаме още български част на български язик, а останалото на руски. В новата Твърдица пуснал корени и пристигналия сам, без семейство, 23 годишен Димитър Парликокош. Тук се оженва за една девойка Йовка и създава рода Парликови. Баща ми Парликов Петър Михайлович, роден на 9 июни 1943 година в село Твърдица.
в бедно семейство. Баба ми се казваше Катерина, а дядо ми Михаил. Баба беше домакинка, дядо овцевът. Те имаха 5 деца. Дядо ми беше много добър, усмихнат, лъчезарен човек. Баба ми сигурно в кръвта имаше някакъв артистизъм, защото много обичаше да танцува, да играе ръченица. Тя беше най-известната в село танцорка в този смисъл. Ставаше на табуретка и играеше дълго време. Това всъщност оказа влияние на развитието на баща ми. Учеше в Львов, в зооветеринарния институт. Оттам пък идваше западното влияние на неговото възпитание, музиката, рок-н-рола, джаз, блюз, световно известните Ела Фицджералд, Луис Армстронг. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Той запозна младите хора в нашето село с тези изпълнители и тези певци. И това оказа огромно влияние на тяхното развитие. Но успоредно с това той не забравяше никога българското. Той се премести в Львов, стар град, с европейска култура, нали? И той виждаше и можеше да сравни, нали, как са живели хората преди това и как може да се направи. Нали? И той оттам черпа всичкото европейското. Това е нещо, мисля, че му даде като стъпало да направи някакви добри неща за Твърдица. За пръв път, когато пристигнахме с баща ми и с цялото семейство, ходихме в град Твърдица, който е тук в Сливен. И си спомням, че пътувахме тогава с влак, като влязохме на територията на България и има такова усещане, че съм попаднала в някаква оранжерия. Той искаше всъщност да принесе част от България там, в Молдова, да е истинското, етнографско, запазено, за да може хората да усетят тази красота, която има в България и да живеят сред нея и в нашето село в Твърдица в Молдова. Виждах как моя баща се отдаваше на неговата работа, много работеше, малко отделяше внимание на нашето семейство. Петър, моя син, копия на дяда си, една копия. Твърд характер, принципиален, до край ще доказва, знае, че не е правилно, но ще докаже, че е правилно. Ще чукне по масата и казва, аз съм прав и ще й помогна. Той винаги казваше, че направи го, пък хората ще го оценят. Направи го. Баща ми имаше служебна кола, но от време на време, нали, когато, примерно, нещо като с колата са счупили се или още нещо, нали, пеш си ходиш на работа. И сутринта тръгва на работа, то там до правление колхоза, нали, както се казва. Имаше там 300-400 до 500 метра. И, нали, рано сутринта тръгва да бъде един от първите там, нали, на работа, от 7:30 примерно. И среща твърдичен работник, който отива там на фирмата на работа. И баща ми, нали, му казва, добро утро. Онзи отговаря, добър вечер. Това е една сутрина, другата сутрина пак. Баща ми го среща, добро утро, той е добър вечер. На третия път баща ми пак му каза добро утро, той е добър вечер. Ей, чакай, кажи ми защо нали, сутрина аз ти казвам добро утро, ти ми казваш добър вечер. Каза, Петър Михайлович, като среща ми притъмнява в очите. Тети, нали, ни казваме, не татко, а тети. Викам, искам да дойда с тебе, нали, по полетата да видим, да се поразходим малко. И, нали, от време на време той поне 3 пъти в седмицата ме вземаше така и обикаляхме, той гледаше, нали, как хората работят. И в това отношение той беше задя горд, нали, винаги показваше като идея в бъдеще какво иска да построи, какво иска да направи. Беше горд за хората, нали, които работеха, нали, казваш, виж какви са нашите хора трудолюбиви, как подреждат лозята. Тогава аз като дете, нали, имах някаква представа, че като порастая аз, може би, и аз ще започна да работя покрай него. Всичко, което той можеше да ме научи, да ми каже, да ми подскаже. И ще заема като неговото място, нали, като председател, може би. Като дете, нали, ставаше въпрос. Но нещата така се разминаха, че аз
започна да се учи в медицински университет в град Кишинев. Той ме насочи към медицината, защото знаеше, че доктора, това е първото, което челяка, като му стане нещо лошо, той трябва да иде при доктора. Аз се учех от неговите дейности, нали, от неговото поведение, как той, нали, се общуваше с хората. Винаги беше гостеприимен, винаги беше добър, винаги беше справедлив. Мога да кажа, че той беше най-добрият баща. Той беше най-добрият човек, но в същото време беше много строг. Много строг. Винаги беше с много сериозно изражение на лицето, много сериозен човек, но в същото време имаше уникално чувство за хумор. Той се прибираше изморен, много изморен. Полягаше си и ние всички около него се въртиме, опитвахме се да пазиме тишина, при което той ни казваше, нали, не, моля ви се, говорете си, аз така си почивам, така на мен ми е добре, когато вие сте си до мене и си говорите. Ние сме се възпитавали в среда, в българското, за да обичаме българското, да се гордеем с това, че сме българи, че сме израснали в българско село. И наистина сега мога да кажа, че наистина се гордея, че съм българка. Мисля, че по това време да се строят такива къщи, както в Твърдица, по това време не всеки едно село имало газ. Защото аз помня баща ми как почвал този газ да го проектира с една хартийка, така, тук ще бъде газта, тук ще мини линия и така, нали, от това. Не е, че някой дошъл от небето или от ръководството там, нати ви газ тук в Твърдица. Всичко от желание. Всичко от желание. Защото от тази линия, която върви от Твърдица, почнаха да се черпят и другите села. Чедърлунга, Кортян, Валепержа и така нататък. Имаше като идея да направи в Твърдица да има всичко. Като предприятие, като производство. Като закрит цикъл. 96-та година, ако не греша, баща ми като идея, защото той виждаше, нали, като перспектива безмитната зона, първата отворяха в Кишинев. Безмитна зона, пък втората беше в Твърдица. Тази зона по принцип сега пак се работи, нали, произвеждат продукция и слава Богу, баща ми го разбираше, че със селското стопанство стигаш до някакво ниво. Да, и повече не можеш да се дигнеш. Той видя, че може да се произвежда, нали, тухла. Красива тухла. И екологически чиста. И на този фон започна да строи завод. Нали, разбира, че това производство ще даде пак работа на хората, хората няма да бягат. И построиха завода, нали, с мъки, с труд. И слава Богу, както разбирам, работи и до сега. Какви са цветят цъфнали. 2001 година село Твърдица е признато за най-красивото и благоустроено село в Република Молдова. Най-много ружа алена, цялата гора мирише, славей ми пее, запява, цялата гора мирише, славей ми пее, запява. Когато става дума за Петър Парликов, то ние трябва да отбележим именно това, тези качества на този велик българин, че той още в това тежко време, когато още рядко се споменаваше за меценатство, това, което аз видях, искам да кажа на всички, че този човек с тази благородна душа беше направил това, което за много сега се оказва непостижимо. Направи един мост и връзка не само с поетите, но и с интелигенцията, която се възраждаше в Бесарабия, в
книгата «Стара планина» на Петър Бурлак-Вълканов има посветено стихотворение и на Петър Парликов. Пак тук твърдица пролета разцъфна и птиците запяха с весел тон и всичко оживя с ветреца лъхна. Тук теб те срещат български поклон, а прародината ти остава надалече и свръхчумерна, и с топлите гнезда. Какво оттам сте взели? Ще е вечно от люлката и от песента и от скръпта. А пусна корени тук българино надълбоко и новите села си основал, и с слънце са окапани тъй на широко, и Калибабовка и Петростал. Припълнени с вятъра и чувства светли, те ще продължат българския род на тази земя, която ражда песни под той небе, което сгрява плод. Петър Парликов е достоен син на българите от Бесарабия, достоен потомък на бесарабските българи. Неговата насоченост към съзидание през 90-те години за българите в Твърдица и не само в Твърдица, а и Тараклийския район подбуди българите в Кишинев на съзидание да създадат български теоретичен лицей Васил Левски, който неотдавна отбеляза своите 15 годишнина. Около 12-13 години във връзка с моята работа в Министерство на образованието си сътрудничихме тясно с Петър Парликов. Най-важни моменти в нашето сътрудничество са моментите около създаването на музикалния колеж в село Твърдица. Колеж в село Твърдица. От самото начало до днешния ден имаме поддръжка от към агрофирмата на селото и много благодарим за откриването на колежа, защото днешния ден колежа, така и село Твърдица, стана като един културен център за българите тук в Молдова. Мисията, която ние изпълняваме тук, аз съм спокоен вече за бъдещето на тези малки деца, да ги види и България, да видят как децата от Твърдица, децата от Бесарабия, българчета, играят българското, как го пеят, как свират на български инструменти, въобще как се обича тази хубава страна от Господа дадена България. Както съм постъпил тук,
По-рано мислех така само, че написано съм българин, така не съм знаел кой е това, как и... Тук постепях, взех да разбирам кой това е българска култура, кой това е живот, всичко така. И взех да се усещам и по-българин с тази култура. Аз ви пожелавам всеки един от вас да има даден от Бога щастлив късмет. От вас вече зависи как вие ще ползвате това, което ви е дадено от Бога и как ще го оползотворите с вашия труд. Защото само дарба без труд никога не може да се осъществи. Всеки от вас трябва да се труди и да добива майсторство в професия и познание за историята, нашата, на нашите предки и нашите съседи. Ние, по-възрастните, преминахме през много промени, през много течения в изкуството и културата. Но въпреки всичко, ние опазихме много и полека-лека и вие можете да се научите и да знаете кое е дядовото, кое е прадядовото и да го предадете и на вашите деца. Желая ви винаги Твърдица за вас да бъде един отворен двор, една отворена къща, където и да сте тук в Бесарабия, Молдова, Украйна, България да ви тегли, да ви е приятно да се срещате след години. Както се казва, въздуха да трепее. Успехи ви желая, но успехите идват с труд и здраве. Дали си оставаме българи или се чувстваме повече българи, мисля, че където и сме по света, тук или някъде на друго място, винаги си оставаме българи. Като един бесарабски поет Нико Стоянов каза, че българин напуснал свидните Балкани не за да търси лек живот, а българин да си остане и да опази своя род. На 23 ноември 2007 година Петър Парликов внезапно напусна този свят. Спомена за него и неговите дела продължават да живеят в съзнанието и сърцата на неговите близки, съвременници, ученици и приятели. Иван Бешир, един от най-добрите ученици на Петър Парликов, който се е ползвал от съветите му творчески и отговорно още от младежките си години, защото е откривал в негово лице способният, талантливият, енергичният, инициативен мъж, който да върви по неговия път и да използва всичките си възможности за доброто на народа, сред който се е родил и израснал. В памет на Петър Парликов Иван Бешир покани в Тараклийска поселищна област, населена с българи-преселници, да гостуват от родна България народните певци Любка Рондова, Илия Луков, Веселка Стамболиева и танцова формация Пирина. За първи път Илия Луков е гостувал сред сънародниците си по покана на Петър Парликов още преди няколко години. Затова, идвайки в Твърдица, българските изпълнители посетиха най-напред гроба на Петър Парликов, запалиха свещ и се поклониха пред светлата му памет. Много съм благодарен на този човек, Петър Мялович. Той е един, както каза, родолюбец, българин, дето много го болеше за българско. Не само в нашото село, а и в цяла Бесарабия. Много обичаше да пее. Блага Димитрова, голямата Блага Димитрова го превежда. Литва, родино моя, ти си като здраве. Цените онзи само, който те е загубил. Така че ние и вие ще оцените приноса му едва когато, или го оценяваме едва когато си отива. За съжаление, това е живота, но наистина поклон пред неговата патриотична дейност. Уважаеми брати и сестри, твърдичани, днес ние сме тук да поменем нашия другар и колега по работа Петър Парликов.
Всички сме българи и няма да сгреша, ако река, че той беше най-голям българин и виждаше по-далече, по-широко, по-дълбоко и по-вярно. Това му даваше право и онази отговорност, която носеше на раменете си и не му позволяваше да греши, да не отлага належащата работа за друго време. Искам точно тези твърдичани, с които работеше Парликов и споделяше задачите, които си поставяше, както и радостта от свършеното, да дават за пример направеното под негово ръководство. Всяка къща да има вода, да има парно, отопление и още много неща, без които животът би бил тежък. Той измъкна най-главното според многото проблеми, които имахме. Нашия, майчиния български език и извади на показ народните обичаи и традиции, които ни дават възможност да се чувстваме като частица от българския народ. Най-скъпият ми спомен за Петър Парликов е, когато започнахме да строим черква. И аз отидох при него за съвет. Той ме попита: ти искаш ли да имате черква? Искам, казах му. По това време не даваха да се строи черква. Той помогна, като осъществи разрешението. Помогна и цяла Твърдица, като ни поддържаше морално и материално. И построихме черквата за 4 години. Много са църквите и изданията, които Петър Парликов е построил. С негово участие и нашата църква се построи и сега има златни кубета. Преди 2 години епископ Анатолий, нашия епископ на Република Молдова, от името и с подписа на патриарх Алексей Московски бе награден с орден Свети княз Данаило Московски, строителя на Москва. Епископа каза при награждаването: Петър Парликов си направи жилище на небето. В отдавна минали години Твърдица за нас беше като България, защото тогава ние не посещавахме България и не я знаехме. Аз искам да говоря за човешките качества на Петър Парликов, който беше мой приятел. Всичко е на лице и ние виждаме какво е направил и какво остави на Твърдица. Той не можеше много да говори, но за това правеше всичко и винаги, когато имаше нужда да се прави. Не жалеше ни здраве, ни средства. Помня най-тежкото време, годините на перестройката 1990 година, когато беше толкова сложно. Ние като правителство, като държава бяхме цяла година без пари. Той обеща и намери пари за костюми на младежите. Той поддържаше и българската общност. Прекрасен специалист и великолепен патриот. За него България не беше просто прародина, а място, където той черпеше сили и се връщаше вдъхновен оттам. Нашата задача е да помним този човек. Помнете го и се старайте, особено младите, да приличате на него. Благодаря ви за прекрасна вечер, за прекрасна, идеална вечер, идеален концерт, топъл, сърдечен, за ваше здраве, за всичко най-хубаво. Бялото море прорязва вик и стон, земята ни, коя